Когато хляба се меси с любов, тогава наистина храната е вкусна. Не случайно в древни времена, това е много стара древна традиция, още от 6000-та година преди Христа са първите, датират първите сведения за хляба. Всъщност хляба обединява, той събира хората. Тази инициатива, която Сдружение Азбукари прави с дечицата от този дом, е да им дадем възможност от една страна да се социализираме всички заедно и от друга страна да покажем, че със съвсем малко средства и усилия може да увлечем децата в една наистина забавна игра и в същото време те да научават нови и нови неща. Защото да се меси хляб е занаят. Защото ако занаятчийските училища днес имат възможност да развиват своята дейност повече и този тип занимания се застъпят по-активно и в училищата, и в детските градини, както виждате в момента тук се получава наистина нещо много забавно, това ще допринесе за успеха на всички нас. Защото тези деца, когато пораснат, ще имат занаят. Те никога няма да останат гладни. Защото хляба е обединител. Всъщност една жена, която знае как се меси хляб, знае как да направи семейство, знае как да нахрани съпруга си и децата си и те никога няма да останат гладни. Знаем, че всъщност никой не е по-голям от хляба. Да наричаш хляба, това си е древен обичай. Когато баба ми месеше хляб, тя ми разказваше, че докато слага всичките нужни продукти за хляба, мисли хубави неща. Мисли за това колко здрави трябва да пораснем, за това, че трябва да бъде сплотено и здраво семейството. Веднъж ми се случи подобно нещо да меся хляб за една жена, която имаше проблем. Тя не знаеше, че аз наричам този хляб. Беше ми споделила, че има проблем. Докато аз месех хляба, аз наричах изключително положителни неща за нея. Дори прочетох на глас и на ум молитвата Отче наш. Тя имаше сериозен здравословен проблем. Не знам дали това е променило нещата, но мога да ви кажа, че след 2 месеца ми се обадиха и ми казаха, че жената се оправя. Лесно или трудно се прави благотворителност в България? Все по-лесно хората откликват на такива инициативи, уверявам ви. Променя се нагласата на хората, поне моето усещане е такова. Децата ще запомнят ли този ден, в който направиха вероятно първия си хляб? Уверявам ви, да. Те са много щастливи в момента. Емоция ли беше за тях цялото това изживяване и често ли се случват такива инициативи, които да оставят траен белег в тях? Често да кажем не, но има. Има. Днес децата вън на двора си направиха оснат. Цял човек голям и силен, също яга и кълпак. За портер, за канал 3 беше Цвети.